някакви първи стъпки. Започвате да правите интериори. Всякакви. На всеки. Правейте, сблъскате и с грешки, които след това ще избегнете с реалните клиенти. Така че портфолиото е най-важното нещо. Освен добра визуализация, добър проект, него трябва да седи неговото добро изпълнение. Най-важно. Да, как се справят с проблеми, които настъпват точно при изпълнението? Има постоянно във всеки един обект, учудващо за мен, винаги различни и все си мисля, че на следващия няма какво да ме изненада, но винаги има. Винаги има и ще има. Това е един, казах пак, сложен процес, който е различен. Когато правиш един различен продукт всеки път, нормално е да имаме различен проблем. Как се справяме? Първо търсим добри подизпълнители и добри партньори, с които да работим. Ходейки от магазин на магазин да си купите една лампа, една мивка, едно смесителче, абсолютно несериозно и няма как да се получи един добър резултат. Работете с партньори, изградете си верига. Какви са ви наблюденията на влоговете като клиенти? Склонени са за по-смели дизайн решения или все още не? Когато мислех името екстраваганс дизайн, бях във Франция и така си ни много смели очаквания. И затова екстраваганс дизайн, защото исках да правя някакви откачени интериори. До сега никой не е поискал да правя толкова откачени интериори. Народопсихологията е нещото, което всъщност трябва да проучите на място, на което ще работите. Каква магистратура бихте ни препоръчали? Финанси. Направили сме чертежите, имаме офертите, имаме клиента, обаче средствата не ни стигат. И не можем да пораснем. Какво правим? Трябва да се развиваме. Така че финанси.